Здравейте, приятели, и добре дошли отново в моя канал. Днешното видео е много интересно, тъй като днес ще направим едно много интересно предизвикателство, а именно ще гримирам цялото си лице, но само с палитра Senki. Наистина ще е много интересно, тъй като изобщо не знам как ще сложим фондю тена, коректор също така, ще бъде доста голямо приключение, така че на който му е интересно и иска да види какъв грим ще направим само с палитрата на Cardi Bybel, да продължава да гледа. Започвам с базата, тъй като няма как да си я набавя от сенките. И вече започваме и с същинската част. Определено наистина ми е много трудно да избера кой цвят ще бъде моя фондю тен. Може би да смеся нещо между това и леко кафяво. Така, взимам с бюти блендера. Първо ще видим... Добре, може би само с бялото ще си слагам. Взимам от ето този цвят единствено. Може би леко да го смеся с ето това оранжево. Сега ще видим какво ще се получи. Да, изглежда една идея по-добре, но определено няма да получим full coverage. Това е просто една сянка. Но в никакъв случай покритието не е чак толкова зле, няколко пъти като минеш на даденото място и горе-долу става добре. Но горе-долу. Not bad, not bad. След като сме готови с тази стъпка, преминаваме и към веждите. Наскоро не съм си правила веждите с сенки, тъй като започнах да си използвам едно гелче, от което съм супер доволна. Някакси, когато правя веждите си с сенки, не ми се получава толкова естествени и са малко по-груби като чели. Ай. Съответно ми е малко по-топъл цвят, този малко по-студен като чели и не мога да намеря точно моят цвят, който в момента използвам. За момента ще го ставим ето така, само оправям където не ми харесва и преминавам към очите. Първо ще сложа от белия цвят на целия клепач отново, но вече с по-прецизна четчица, за да можем да подготвим окото. Мисля да не слагам база. Въпреки, че е доста голяма грешка, но ми се иска да видя какво ще се случи. За сенките започвам с ето този цвят, който ще ми е преходен. След това ще сложа и ето от този цвят, също много ми харесва. О, да, да, харесах си ето този цвят. Мисля, че никога до сега не съм го слагала или поне само един-два пъти. Едно много хубаво лилаво, така че искам от него да сложим днес. Като цяло, целият ми живот вече става на вълна лилавов и да ми в Инстаграм гледам да е по-розово лилав. Папките ми за университет също са розово и лилави и като цяло дори новия ми декор е в розово. Понамокрих я съвсем леко. О, да. Имаме вече един по-добър цвят, който е страхотен. Взимам от белия цвят и премахвам. Така. И сега ще сложим и мъничко отдолу. Може леко кафяво. Сега идва ред и на спиралата, тук обаче ще се възползвам от истинска такава, тъй като абсолютно в никакъв случай няма как да направя спирала от сенки, това е невъзможно. Така че ще взема ето тази на Avon, която е на Mark Big and Extreme. Страшно много съм доволна от нея и силно я препоръчвам, ако вие сте фен на дългите мигли. Определено си ви заслужава. След като сме готови и за спиралата, смятам да преминем към контура и хайлайтера. Контур в случая, тук имаме нещо като бронзанти, имаме си хайлайтер, но трябва да се възползвам от сенките за контур. Доста трудно.
няма да е с тази четка. Ще смеся ето тези два цвята съвсем леко. Да видим какво ще се получи. Бре, смятам, че доста добре стана. Слагаме и на челото. Като отново се смесвам цветовете. Леко седи по-розовеещо, но все пак е прилично. Готова съм и с маслинцето. Добре. И сега ще сложим и хайлайтър. Това е много лесно, нарочно избрах тази палита. Има доста предимства. А за очите ще използвам ето този, който аз си го описвам като наистина снежно-бял цвят. Хайлайтера не си личи толкова много, тъй като не сме сложили фондютен, няма една хубава база, на която да надграждаме цветовете. Вижте как личи си, но някакси не е определено когато сложим фондютен стои по един абсолютно различен начин. И сега е време за червилото. Не знам как ще го нанеса, ще е много интересно. Първо да си избера цвят от сенките. И хайде да вземем от ето този. И ето този отново. Интересно е какъв цвят ще се получи. Става едно такова по-металическо. Но е много интересно. Определено се получи доста ефектно, поне на мен лично супер много ми харесва този ефект, който стана. Единственото, което беше по-кофти е това, че не бяхме сложили фондютен и съответно другите неща не могат да изпъкнат до такава степен и покривността на сенките не е същата като на фондютена, логично и да не е така. А ако трябваше от 1 до 10 да преценя, може би 8. 8 бих си казал. Митко е зад кадър, така че да го попитаме и него какво мисли. Колко ми даваш от 1 до 10? Ами, очудващо, доста добре си получи. Това мисля, че давам и аз 8. А ако все още не сте се абонирали за канала ми, направете го сега. Също така, дайте лайк на това видео. Последвайте ме в социалните мрежи и до скоро!